Уважаеми зрители, вече ви споменахме за какво ще говорим в следващите минути. Всъщност това е тема, която вълнува всички жители на Пловдив, предполагам и не само. Темата не е от миналата седмица, не е от по-миналата. Темата се точи вече много време, още от началото на идейния проект. За него също сме говорили в нашето предаване с автора, който ни е гостувал. Но всъщност да ви припомня новините от изминалата седмица, когато на редовна сесия на Общинския съвет в Пловдив управляващото мнозинство по-скоро гласува, даде зелена светлина на реконструкцията на Цар Симеоновата градина. До тук добре. Но в този проект за реконструкция влиза и изграждането на подземен паркинг под пеещите фонтани в Цар Симеоновата градина. По тази точка от въобще плана за реконструкция пък са против екозащитниците, които присъстваха по време на сесията. Мисля, че на 2-3 пъти успяха да вземат думата. Част от съветниците в Общинския съвет също са против, гласуваха против, основно против изграждането на този паркинг. Те, разбира се, не са против относно реконструкцията. Сега обаче представител на еколозите в нашото студио, инженер Георги Сербезов, с когото сме говорили за други проблеми на града. Здравейте, добре сте дошли. Благодарим ви, че сте тук. Вие бяхте по време на сесията миналата седмица. До някъде. До някъде. Какво ще рече? Да. До обяд. Значи там имаше 2 точки от дневния ред, по които бяхме заинтересовани. Само едно малко уточнение. Там всички присъстващи и те доста се дразнят вече, затова го правят. Държат много на това, че те са граждани. Не са екозащитници или еколози или членове на някакви движения. Добре. Просто... Но така или иначе позицията е ясна. Вие не сте съгласни. Абсолютно категорично не сме съгласни с изграждането на паркинг на това място, под езерото, под пеещите фонтани. Добре, а в крайна сметка, вие казахте, че веднъж 2 пъти сте успели да вземете думата. Но защо не сте съгласни? Какви са вашите притеснения? Не мислите ли, че изграждането на един такъв паркинг би решило проблема с паркирането, което е наистина голям проблем в града ни? Значи, аз твърдя на първо място, че в града ни няма, особено в централната градска част, няма проблем с паркирането по принцип, има проблем с безплатното паркиране. И затова сте абсолютно прав. Места за платено паркиране към момента с последното разширяване на синята зона, с вечно полупразния паркинг на Тримонциум и с доста други ресурси, като оптимизиране на паркирането по Иван Вазов, използване на малки частни паркинчета, които също има вече не малко из малките улички. Да не се връщам пак на МОЛ Марково типе, в който има изграден подземен 4-етажен паркинг. И ние този мол... 550 коли. Така е, но там е забравена история. Да. Не виждам причина да е забравена. То е едно съществуващо съоръжение. Крупно. Когато става дума за целесообразност, изобщо за нужда от такъв паркинг, това са нашите аргументи за липса на целесообразност. От другата страна ни показват 1-2 снимки, направени на улица Велико Търново, и има просто едно хвърлено твърдение: няма места за паркиране. Също от една страна, когато, както им изнася, говорят, че има предвид общинската администрация, че този паркинг ще задоволява потребностите на цялата централна градска част. Напоследък кметът говори за Дома на културата, как той щял да бъде обслужващия паркинг за Дома на културата. Но от друга страна, когато става дума за прокарване на документи и търсене на несъществуващо законово основание защо трябва да се изгради паркинга, тогава пък говорят, че паркинга е само за обслужване на посетителите на парка. Едва ли някой ще отиде до парка с кола? Значи, от Симфония до Сточна гара е около 5 минути ходене пеша. До Централна гара е около 5 минути ходене пеша. Просто ако се сложи един пергел и се измери разстоянието на еквивалентно на 5 минути ходене пеша, се получава един такъв огромен кръг, в който е абсурдно да се говори, че няма места за паркиране. Това казахте ли? Успяхте ли да го кажете по време на... Не. Там е изключително голяма драма, свързана отново с беззаконие, този път на Общинския съвет. Правото на гражданите на Република България, община Пловдив в частност, да правят изказване, изобщо да взимат думата пред своя Общински съвет.
Всъщност това беше поставено с новия правилник, който веднага след като влязаха в власт управляващите от ГЕРБ, промениха правилника. Опозицията също е с урязани изказвания. Правилникът е категорично незаконосъобразен. Общинския съвет няма никакви правомощи, или иначе казано, те не са никой да ограничават или отнемат едно право, създадено с закон за гражданите. Гражданите по закона за местното самоуправление и местна администрация имат право на изказване, становище, питане, включително и получаване на отговор по обществено значими въпроси, по ред, начини в срок, определен с правилника. Добре, вие как успяхте да се изкажете? Кой ви даде? Дадоха ли ви думата? Общински съветници поискаха. Аз честно казано не разбрах кой. Като категорично това не е реда, посочен в правилника. И всъщност вие, просто имате късмет, че някой от общинските съветници ви е направил добро да поиска да се изкажете. Може така да се тълкува. Ние всъщност предпочитаме да заставаме на страната на закона и се опитахме на няколко пъти по мирен начин. Качваме се на трибуната, искаме думата от председателя Илко Николов, който казва: дръпнете се, пречите ми да ръководя. Ние казваме, бяхме разпечатали над 50 бройки извадки от Конституцията на Република България, Закона за местно самоуправление, правилника с подчертани тези несъответствия в правилника, защото правилника пише всъщност не граждани, а всякакви лица, присъстващи в залата, които не са общински съветници, могат да дават становища само по въпроси, които се дебатират в момента. Тоест, вие можете да давате становища по конкретната тема, за която искате да присъствате. Ако има такава точка в дневния ред, която те разглеждат, и ако те преценят, че тя касае нас, но отново по неясно каква процедура. Разбрах, че не ви се дава думата. Успели сте един или два пъти да се изкажете, благодарение на известен за вас общински съветник. И какво в крайна сметка? Доводите ви бяха ли чути? Абсолютно нищо. Основният довод е, че и към момента, само да уточня, че това е решение на Общински съвет на 18-ти, за който говорим, то е решение за това община Пловдив да поеме дългосрочен дълг, сиреч да вземе кредит от държавния фонд ФЛАГ. Да, интересен момент е, само ще ви прекъсна пак, за да припомня, че първоначалната идея преди година, когато почна да се шуми по този случай, беше, че това ще бъде финансиране от Европейския съюз. За наша изненада това бързо бе забравено. И сега изненадата за нас беше, че общината отново ще тегли заем. Те вече станаха твърде много версии. Аз наистина се затруднявам, макар че разполагаме с някакви конкретни числа, като например количествени сметки, прогнозни. Това са данни, които имам от делото, което водим и което всъщност е основната пречка да бъде сключен на първо място договора с Министерството на регионално развитие като управителен орган на Европейската програма. Дело, което водите за? Срещу разрешението за строеж на Цар Симеонова градина и заповедта на кмета за изменение на устройствения план. Къде се води това дело? И не падна ли в съда? В Административен съд Пловдив. Административен съд Пловдив се произнесе в смисъл, че смята, че нашите жалби са недопустими. Неоснователни, мисля, беше. Недопустими. Как? Добре. И всъщност още на фаза допустимост. Той не е гледал, не е започнал да гледа по същество за законосъобразност самата материя с разрешението за строеж и заповедта за изменение на ПУП. Съдът счита, че нито граждани на Пловдив, нито организации с природозащитна дейност в уставите си, по реда на националното законодателство, нито граждани, нито екоорганизации имат правен интерес да оспорват Тогава как продължихте? Продължихте ли? Разбира се, че обжалваме във Върховния съд и чакаме да бъде назначено дело. Значи реда е Върховния съд. Аз нямам никакви съмнения относно това. Той просто ще отмени определение. Така, за нашите зрители, предполагам, стана ясно защо за вас няма нужда от изграждането на паркинг. Тоест няма нужда от паркиране, има нужда от безплатно паркиране за хората, които най-често живеят в централна градска част. Другите, предполагам, които инцидентно идват с кола, ще се прежалят да платят в синята зона, но хората, които живеят в централна градска част, в момента са ощетени. Това е истината. Другия момент обаче, за който също трябва да си поговорим.
Какви проблеми би донесъл изграждането на този паркинг? Разбира се. Вие твърдите, че и то всъщност това е ясно, че това е паметник на парковото изкуство, самата градина. Паметник на градинско парковото изкуство и това го твърди Държавен вестник. Не го твърдите вие, да. На министър на културата и на НИПК по това време 93-та година, Национален институт по паметници на културата. Това е абсолютно категорично. С министерска заповед, публикувана в Държавен вестник от 1993 година, са оказани границите на тази културна забележителност, на паметника на културното наследство, паметник градинско-парковото изкуство Цар Симеонова градина. Това са улица Филип Македонски, Вапцаров по настоящия Максенти Велешки, Велико Търново и нататък към площада. Границите са ясно очертани. Следва друг документ, който всъщност представлява териториално-устройствената защита на опазване на културната ценност, който е смисъл изобщо тя да има такъв статут. Това са режимите, които казват какво може да се прави в този парк, в този паметник на градинско-парковото изкуство и какво не. Абсолютно ясно, недвусмислено и категорично е записано: забранява се изграждането на надземни и подземни паркинги. Точка. Описано. Това не подлежи на тълкуване, да. 2 точки по-нататък е забранено всякакво движение на моторни превозни средства, с изключение на такива необходими за поддръжката. Категорично. Точка. Значи, само това е напълно достатъчно основание. Вие мислите ли, че община Пловдив и съответно кмета не знаят това? Разбира се, че знаят. По-абсурдното е, че това нещо е минало през съгласуване и с НИНКН, на Национален институт по недвижимо културно наследство, и Министерство на културата. Там е спорно как точно е протекла процедурата, но тук не искам да вада неща от делото, защото те също слушат, надявам се. Значи, Министерството е нарушило само собствената си заповед. Те са издали положително съгласуване, което ние също оспорвахме, за нещо, което категорично противоречи на режимите и което закона им забранява. Закона за културното наследство също е императивен в това отношение. Той казва: не се одобряват изменения на устройствени планове в зони за защита на културното наследство, които противоречат на режимите. Сега да ви попитам и вас, понеже миналата седмица, точно в деня след края на сесията в четвъртък, говорихме с представител на Общинския съвет. Това беше Тодор Кръстев от БСП, Общинския съветник, който заяви в нашето предаване, че групата на БСП категорично не е против реконструкцията на градината. Групата на БСП е против единствено изграждането на подземния паркинг. И вас ще питам, вие предполагам не сте реконструкцията, обновяването на градинската част, на Тревната площ. Моето лично мнение, абсолютно никого не ангажирам. Аз нямам и право поначало да говоря от името на протестиращи или на някаква група. Да, има някакво неформално обединение на граждани, които работим доброволно за една кауза и са в частност, тази кауза говорим в момента. Тази, да. Тази, следващата е гледния канал. Тя също е това също е на дневен ред. Да. Значи, за общинските съветници няма да отварям думата. Не ви питам това, питам ви. Вие против реконструкцията на градината ли? В този вид и срещу този, в вида на този проект, аз лично съм силно против и това. Защо? Ако сега минем и направим с камера едно заснемане, като за клипче туристическо, примерно. Какво ще ми покажете? Аз мисля, че ако това го покажем на някой чужденец, той ще каже: вие имате една чудесна градина. Дали това място ви се струва като място, подходящо да се налият в него 5 милиона лева, евентуално, и вероятно е така. Считам, че нова напоителна система, поддръжка на сондажите, помпени инсталации, неща свързани с самата поддръжка, винаги биха били нещо добро. Но подмяна, значи става дума за правене на нови алеи. Става дума за подмяна на стилки. Вие не виждате смисъл в това, така ли? Само не виждам смисъл. Смятам, че парка много ще загуби от това, да не говорим за паметника колко ще загуби. Защото все пак това не е просто един парк, а това е един паметник на културното наследство. Един паметник няма никаква логика да бъде такъв, ако
ще се говори за обновяване и реконструкция на него. Да, той може да се реставрира, може да се консервира. Това е паметник. Нали? Той представлява нещо, каквото представлява и трябва да се пази в максимално близко до автентичния му вид. Когато бъде нацвъкано с сухи фонтани, водни змии, 3D електронни осветявания. Да, вярвам, че доста модерно ще изглежда. Насякъде щампиран цветен турски бетон, което пък има съвсем друго излъчване и посланието носи духа. Тоест вас не ви харесва целият проект, така да разбирам. На мен лично категорично не. Всъщност, по образование вие сте строителен инженер, така че категорично професионално говорите. Опасностите от наличието на подземен паркинг под езерото? Опасностите са дефинирани още през септември месец от Съюза на ландшафтните архитекти. Те също са против, това трябва да добавим. Те са категорично против и са изразили това си становище в писмо от септември месец до инженер Димитър Кацарски, заместник кмет, който изглежда го е потулил някъде, защото никой не е чул по-нататък за това становище. Мислите ли? Абсолютно съм сигурен, не просто мисля. Никой не е чувал и до момента за това становище. Значи, гилдията, Пловдивската браншова организация, декларира интерес и излиза с официално становище, взето на гласуване на тяхния съюз, което становище бива пренебрегнато. За сметка на това автора на проекта, архитект Прокопиев, взима ландшафтни архитекти от София в екипа си, които правят ландшафтната част. И забележете абсурда. След това Министерство на културата иска експертно становище. Първо хидрогеоложко проучване. Ама чакайте малко, при положение, че вие сте против проекта, ландшафтните архитекти в Пловдив са против проекта. Как архитект Прокопиев да вземе архитекти от Пловдив, след като те са против проекта? Ще вземе от друг град, логично. Нали? Като продължавам с парадокса, абсурда по-скоро, Министерството на културата изисква допълнително, преди да благослови със своето съгласователно становище, искат хидрогеоложко проучване и експертно становище на ландшафтни архитекти, че няма да бъде засегната растителността по време на строителство или след това. Такова становище бива изготвено, познайте от кого? Двамата софийски ландшафтни архитекти, автори на проекта в частта озеленяване. Аз не съм специалист ландшафтен, но се доверявам на пловдивските ландшафтни архитекти, които би трябвало да са най-големите специалисти кога става дума за парк. Сега се сещам нещо друго, извиняйте, че ви прекъснах, но относно позицията ви, че не бива да има реконструкция, трябва да има само реставрация и консервация. Един пресен пример е фонтана на Деметра. Той се руши безумно. Това е произведение на изкуството, което... Това е престъпление. За мен е престъпление да бъде оставено и докарано до това състояние. Но той наистина не само от реставрация и консервация. Трябва да имаш въображение, за да го възстановиш в вида, в което е било. Има... Аз лично знам, виждал съм рисунки и снимки на да, пък и такъв образец има тук на територията на Международен панаир Пловдив. Това не трябва да забравяме, но наистина в крайна сметка предполагам, че ако се обнови тази градина, тя ще има и повече посетители, може би ще й бъде даден и нов живот. Без, разбира се, да се нарушава идеята на създателите на тази градина. Всъщност паметника на Люсиан Шевала си стои там Добре, в такъв случай за каква реконструкция обновяваме говорим? Нека си говорим за поддръжка и Ако беше така проекта, щяхте ли да бъдете спокойни и нямаше да ви дразни? Ако мен ме дразни това, което и казах вече, всичките тези модерни... футуристични фонтани, които като стъпиш и ги бликва вода, нещо от този род. Да. Всъщност нашите зрители са запознати с проекта, защото архитект... За мен ще бъде всъщност унищожаване и обездушаване на това място. То просто ще има вече друг смисъл и друго послание към хората. Понеже споменахте дребния канал и ми се ще малко да поговорим и за него, защото и тази тема сме работили в предаването. Кажете обаче, какви са шансовете от тук нататък? Вие не се предавате. Говорим за Цар Симеоновата градина. Да. В абсолютно никакъв случай. И какво ще правите? Този проект просто няма да го бъде. Вие успяхте на Бунарджика, но там фирмата бе една и тя се предаде. Тук далеч няма да стане само с протести. Още повече има големи апетити около обществените поръчки, които тепърва ще се справят. Аз лично нямам съмнение, че те са в основата на това страхотно желание да се вземат все пак, да.
крайна сметка всеки има нужда от пари. Значи, аз като данъкоплатец и гражданин имам... Ние ще плащаме, вие, моите колеги, зрителите, това ще плащаме този проект. Това се опитам да кажа, да. Проект, от който считаме очевидно не само аз, че първо никой няма нужда, а още по-абсурдно е той да се прави на кредит с пари, които нямаме. И няма значение дали е с 0% лихва. Да, забрави се бързо европейското финансиране, това трябва да напомня. Също така европейското финансиране, то никога не е чисто европейско, то винаги е 85%. То е съфинансиране, но по-малко боли, айде така да го кажем. Да. Кажете ми, виждам, оказва се, че вече говорихме за 5 милиона европейско финансиране, сега искат 3 милиона заем по флаг. Вчера излиза статия, Кацарски бил казал, вече 10,5 милиона е набъбнала сумата. И излезе информация, че фонтана на Деметра ще глътне много пари. 300 хиляди. Кой успя да го учи? Не знае. Също така имаме и практически и житейски опит като граждани на Пловдив и отново данъкоплатци с това как един проект е на устойностен на някаква сума и после може и трикратно да я надмене. Започваме с афишираните 8 милиона. Те вече за няколко дена станаха 10,5. Вие живеете в централна градска част и сте потърпевши от проблема с паркирането. Категорично да. И от двете страни. И като автомобилист, и като велосипедисти и пешеходят съм потърпевши. Какво трябва да се направи? Явно няма чуваемост с общината. Значи, аз съм по-склонен така да мисля. Ако общинската администрация и нашите избранници, които ние издържаме и ние всъщност пълним един общ бюджет, който поверяваме на тях като специалисти, някакъв вид, надявам се да има поне някаква експертност там, да харчат по най-добрия начин, за да решават нашите общи обществени проблеми. Ако те постоянно правят глупости, ние трябва да загърбваме професионалния или личния си живот, за да се съпротивяваме на тях, а отгоре на всичко трябва да им казваме не само това, което правите е незаконно и е глупаво, ами трябва да им обясняваме и какво е правилното да правят, ами тогава те за какво са. Не знам, аз не би трябвало аз да ви отговарям на този въпрос. Нали, затова са назначавани, затова си има толкова общинска администрация, има си общински съветници, има си постоянни комисии в общинския съвет. Може ли за всяко нещо да ги водим? Но истината е, доколкото са се споделили тук общински съветници от опозицията, че тези комисии в момента са проформа, там никой не дебатира, просто сведеното от управляващите просто се приема. Много мога да споделя опит като граждани. Не веднъж сме искали протоколи от заседания на комисията. За да видим дали изобщо са. Знаете ли какво изглежда? Как изглежда? Изглежда един лист, на който има 5 имена, подпис и пише за сесия. Там няма една дума. Това не е протокол. Аз ви казвам, че общински съветници заявяват, че няма дебат, не се провеждат както трябва тези заседания на комисии. Вие какво искате да ви напишат? Аз като виждам и на сесиите как се държат общински съветници, те отиват абсолютно неподготвени. Те не знаят за какво става дума, но очевидно знаят как да гласуват. Не е нужно да са подготвени. Има си маркер, мисля, червен и зелен, с който им се дава знак. Защо трябва да се подготвят? Това е една друга тема. Очевидно да. Само, че ние къде сме? Нали? През цялото време ние къде сме? Ние си плащаме данъците и пълним хазната, плащаме увеличените данъци, аз да кажа. Едно изречение за гребния канал, с което ще завършим. Че това също не е много важно. Там направо не е останало време да се концентрираме. Има група от хора, които работят повече от това. Значи, това, което знаем в момента е, че вече беше сключен договор за проектиране и тече 77-дневния срок. За обжалване. Да приключат с договора. В момента, в който мисля, че пак ще бъде комплексен проект, се издаде разрешение. Вие сте против изграждането на втори гребен канал. Защо? Да. Защото по същите причини. Първо е никому не нужно, второ е безумно скъпо и трето унищожава невъзстановима гора и четвърто е незаконно, защото е в Натура 2000. Станаха много нещата. Добре. Всъщност никак не е добре, защото само за проблеми си говорихме, но продължение на темата ще правим, ако в крайна сметка съда реши да обори вашата жалба и да почне строителството, ще ви видим ли там да протестирате, както на Бунаржик? Както в Истанбул на парк. Моля ви се, не правете площад Тексим, тук пловдивските... Няма да е по наша вина и по наша причина. Нека да си го знаят и да са готови за това. Добре. Значи ще настояваме и за... просто нищо няма да оставим така. И хората в София, които подписаха договора, въпреки че
Община Пловдив не отговаря. Това ще го уточня тази вечер, като получа информацията, но грубо на 40 от 56 изисквания, за да вземе толкова. Добре, аз наистина казах, мисля, че това е за прокурор и за ОЛАФ. Ще има продължение на темата. Ще сезирате ОЛАФ. Добре. Благодаря ви, успех ви желая и дано да не се виждаме само по проблемни теми. Но за съжаление такива са ни срещите. Май не се очерта. Добре, с новини ще ви чакаме отново, а ние сега към други новини.